неточни данни, защото тогава не е имало статистика, т.е. да отчита населението на Европа, предполагат учените с специални методи са го изчислили, че то е било някъде около 50 милиона души за цяла Европа, включително и Балканския полуостров, ние българи. Ако сега погледнем населението на Европа, ще видим, че то е 700 милиона, приблизително. Тоест, лесно с математика, но мисля, че някъде 13-14 пъти по-малко е население. Можеш да вървиш с дни и да не срещнеш никой. И след като горе-долу бихте представя, че Европа преди 10 века не е била така географски, както сега през 21 век, нека да започнем с правилата, на които са се подчинявали тогава живеещите хора, семействата, общностите и народите. Изговаряй на празно името на Господа Твоя Бог. Браво. Помни съботния ден, за да го освещаваш. Учитай баща си, майка си. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не свидетелствувай лъжливо против ближния си и не пожелавай нито какво да е нещо, което е на ближните. Благодаря.